Продължавам с българските политически теми. Не казах ви, моя гостенка е Татяна Дончева, лидерката на движение 21. Мислех да говорим по-глобално, но лавината от новини, госпожо Дончева, трябва да ги коментираме по някакъв начин нагорещо. Какво означава това, че Гешев доказва, според него, че няма недосегаеми и вика утре Борисов? Това, за което вика утре Борисов, е смешно. То е несъставомерно. Този СМС, в който бизнесмена Пламен Бобоков се обръща към министър-председателя с добро утро, бос, няма абсолютно никаква проблематика, касаеща прокуратурата. А това, което прокуратурата пропуска да се занимава, е съдържанието на снимките от спалнята на министър-председателя, чекмежето с милион евра в банкноти от 500 хиляди. От 500 евра. От 500 евра банкнота. Нещо, което при всички случаи буди подозрение. Прокуратурата се образува едно дело срещу неизвестен извършител за търговия с влияние, което няма как да се случи, тъй като наказателният кодекс изисква поръчването на услугата, извършването на услугата да бъде срещу заплащане. Няма досега никакви индикации, нищо от онова, за което говорят Пламен Узунов, секретар на президента по правосъдие и така нататък, и корупция, и Пламен Бобоков, бизнесмен, да е било срещу заплащане. Както е известно, България е ходатайствена държава. Ние ходатайстваме, на нас не ходатайстват, и общо взето ходатайството от Османската империя до наши дни е вървяло в царско, в комунистическо, в демократично време, във всякакво. И защо тогава прави този удар? Прави го и го образува срещу неизвестен извършител, защото няма как да привлече никого, но използва това, за да тиражира всевъзможни СМС-и и да служи като медиен инструмент за уронване престижа на държавния глава и за обществено внушение, че всъщност те всички са маскари и това, което е нерегламентирано като отношение между бизнес и правителство, е същото в президентството, и там същото се урежда по същия начин. Нещо, което е доста нелепо, да се използва правосъдие за такива цели. Прав е Бойко Рашков днеска да повдигне въпроса, че това е грубо нарушаване на следствена тайна и че за първи път не тече от десетки години, от много десетки години, не тече нормално разследване, в което нормално да се събират доказателства. На практика тече едно обществено облъчване с някакви откъслици от факти, които вие не можете да опровергавате, ако сте обект на тези подхвърлени изрезки. Знаете ли, че прокуратурата се разсея? Румен Радев, президента, поиска тя да публикува целия чат. Нали? Тя не трябва да публикува нищо. И това е абсолютна простотия, която се въведе, че наблюдаващия прокурор бил решавал какво да публикува. Нищо не можеш да публикуваш. Има си следствена тайна, съсредоточи се в разследването. Това е от една страна много тревожното. Другото много тревожно е поредният арест на адвокати. Вече аз ги преброих, са около 10, като 4-5 от тях са свързани с КТБ. Има една цяла адвокатска кантора, която беше арестувана в последствие. Двама от адвокатите бяха пуснати с мерки за неотклонение. Другия продължава да бъде арестуван, и той е един от адвокатите на Цветан Василев. Сега ареста на Славчо Марков, който навсякъде се тиражира като специалист по службите, защото е работил на висока позиция в някогашното ЦСБОП. Добре, но той от 97 година, на Бошков, от 97 година той е адвокат. И вече 23 години. И неговият арест, той е адвокат на Бошков, адвокат на Йоана, секретарката. Неговият арест, ровенето в книжата, подхвърлянето на доказателства, защото казвам само няколко ремарки. 20 тежко въоръжени са влезли в дома на
Славчо Марков. Който е май в Сандански, нали? Не в Сандански, в София. Като той на първият етаж с лице към стената, на вторият етаж жена му с лице към стената и те половин час бродят из къщата и чакат и чакат следовател. Още при ареста на тяхната подзащитна, секретарката на Бошков Йоана, е имало индикации в делото, че по отношение на адвокатите Явор Хайтов и Славчо Марков са отделени материали. Така че да се твърди, че тези хора държат в къщи някакви компромати, това е смешно. Това, което е извадено, е всъщност изрезки от вестници. Изрезки от вестници има във всяка редакция. Изрезки от вестници може да си има всеки любопитен човек, който ги е събрал. Сега бил сниман прокурор Ангел Кънев. Извинете ме, но фотографията не е престъпление. Има... Това всичко, извинявайте, това не го казвате, защото вие сте адвокат. Не, не. Има... Защото казвате, че има... това е много притеснително. Не, не. Притеснително престъпните... е с кое? Притеснителните са тези арести на адвокати. Защото те не са само тук, аз знам и за арести в провинцията. И смятам, че крайно време е адвокатската институция, Висшият адвокатски съвет, адвокатски съвет на София, трябва да седнем, да поговорим помежду си, да направим една обща позиция, която е свързана с протестни действия и с сезиране на авторитетните европейски институции, които трябва да знаят за какво правосъдие става дума. Тук Иван Гешев води война с нещо, което ми се струва точно правосъдието. Значи, искам да ви обърна внимание на следния факт. Славчо Марков е 70 годишен. В делото на Баневи подсъдима е Мария Банева на 80 години. Тя няколко години ще прекара в съдебната зала. Аз си представям, че майка ми, която е на 82 години, някой ще влачи така по съдилищата. Не знам тези колеги, които правят подобни неща, не си ли представят, че това може да са техните родители? Казва, няма недосегаем. Значи, вижте, когато в социализма имаше особен акцент върху правата на човека и американското правителство имаше една специална програма за трите кошници, ако си спомнете. Те се занимаваха с правата на човека. Аз нямам спомен, не, сигурна съм, че в този период на никой не би му хрумнало да задържи 70 годишен човек дори за убийство. Освен ако, говоря ви за последните 10-15 години, не за 45-50, може да е било всичко. Дори за убийство да бъде арестуван такъв годишен човек, 70 годишен, 80 годишен, освен ако няма опасност той да се самоубие. Когато арестуваха Тодор Живков, 90-та година, ние всички бяхме много стреснати, защото до този момент имаше и някаква човечност, и някакви норми на човешко общуване в тази работа. Значи да почнеш да арестуваш 70-80 годишни хора и да ги развличаш по арестите и съдилищата, ти нищо друго не можеш да очакваш, освен че ще ги умориш. Тези хора, които в момента населяват специализираната прокуратура, са особена порода хора. Там няма елементарна представа за човешки отношения и за човешко поведение. Това, с което те си играят, бих казала, бомба в ръцете. Миналият ден слушах в една друга медия едно интересно интервю на Киро Японеца, който, ако трябва да резюмираме, им напомни, че има едни 151 поръчкови убийства в периода 2001-2004-та, 5-та година, които и до сега не са разкрити, и които, ако някой си мисли, че са забравени, е сбъркал. Не ми се беше случвало от толкова години, от 15 години от тогава, някой да се върне публично към темата. Това, което се случва сега, то няма никаква връзка с никакво правосъдие. А когато няма връзка с никакво правосъдие и самите правосъдни органи са носители на произвола, от другата страна могат да очакват само произвол. И тъй като става дума за огромни пари и огромни интереси, аз мисля, че могат да се очакват всякакви тежки сблъсъци. Това ми напомня на думите на Осман Октай в това студио. Той, когато тръгнаха историите с Бошков, той каза, те ще си щупят зъбите и не изключвам по улиците да има
убийства или това, да, което вие казвате, сблъсъци. Да, да, да. И убийства също. Защото то е, това са сега, вижте на какво ниво е сблъсъка. Арестуват едно количество наркотици в Студентския град, което е толкова голямо, че за неговото унищожаване от веригата на трафика някой ще се загуби главата. Че това хванато огромно количество наркотик, което е на таки, е предизвикало това разкритие в БОПа, в ГДБОП. И тези арести. Така. Заедно с двамата началника от ГДБОП, които всъщност са най-високите позиции за преследване на наркотици и наркоразпространение, беше задържана любовницата на единият от тях, която е служителка в Главна дирекция Национална полиция и дъщеря на депутат на ГЕРБ, която ръководи ГЕРБ в община Оборище и е била кандидат за кмет в община Оборище. Твърди се от моите колеги, които се занимават по случая, че е намерено на сума 500 хиляди. 500 хиляди в дома за обиска. Никъде. Какво означава това? Никъде, какво казвам? Казвам, че там е намерена 500 хиляди лева, евра, не знам, но дори да са лева, е достатъчно много. Никъде, в никакви медии, в нищо не се промъкна информация каква е сумата, която е намерена. И тази девойка беше освободена без гаранция от специализирания съд, за да се затвори темата. Така че това е прелюбопитно. Какво разкрива прокуратурата, с какво се занимава, с какво не се занимава? Има недосегаеми. Значи има недосегаеми, само че както може да бъде сниман министър-председателът в спалнята и тези снимки да излизат, без да могат да хванат кой е снимал, така... Значи тези снимки на Борисов и утрешното му викане в прокуратурата, знак ли са към него? Защото една от тезите... Не са знак към него. Гешев работи за... Гешев работи за Пеевски, но до момента работи и за Борисов. Знам, че има много хора, които смятат, че той в един момент ще нападне и Борисов, но не смятам, че е дошъл още този момент. И не смятам, че Гешев толкова смел. Значи той не е случайно обикаля из държавата по разни села и паланки, обяснява на някакви селени в кръчмата как ще се бори, как той единствен, как той тук ще прочисти държавата така, да, от богатите, които им взели парите. Всичко това са абсолютни балони, абсолютни медийни кьорфишеци, които не знам за какво са му необходими, ако му са му необходими. По-важното, извинявайте, госпожо Дончева, по-важното, вие казахте, че той не е толкова смел, че да застане сега срещу Борисов. Смятам, че той защото никога той няма да може да се идентифицира като, нали, творението на Пеевски, защото как ще коментирате тези 8, какво бяха, джуджетата и това разкритие, значи, за 5 еврото? Значи това е същата тема, обаче. А знаете, че в интернет циркулира едно старо интервю на Ани Цолова, която е интервюирала 2013 година въпросната Любена, сегашна съпруга на Петю Еврото, която тогава е била сигурно само негова приятелка, която се явила на интервю. Тя е била водач на някакви агитки и митинги срещу Христо Иванов като правосъден министър и неговата реформа. И там може да видите доведени от нея 14-годишни ученици, които се вихрят срещу Христо Иванов. Аз го гледах в интернет. Значи, ако това е нивото на 8-те джуджета и се използват тези хора за подобни измамливи действия, а прокуратурата мълчи... И те бяха в защита на избирането на Гешев. Добре, точно тази е Любена. Добре, те може да са били в защита на избирането на Гешев. Айде сега, като Гешев е така за върховенството на закона и за равенството на всички граждани пред закона, да хване и да разплете тази работа. А какво стана с другите горещи теми? Къщата в Барселона, изобщо Пеевски, Булгар Табак, онзи доклад от турските специални служби. Тези неща ще бъдат сложени на масата, когато стълкновението между двете големи групи, тази на Пеевски и тази на Бойко Борисов, стане факт. Някои хора смятат, че това е невъзможно, но аз съвсем не съм убедена с оглед на това, което се развива. Защото ДПС са в някаква степен готови с друг състав на кабинет. Води се някаква форма на натиск
Бойко Борисов да се оттегли. От друга страна, Бойко Борисов няма път извън властта. За него властта е щита, защитната преграда. Той счита, че живота му е застрашен, ако излезе от властта, и знае защо. Защото той има много заслуги за тази работа. Но искам да напомня, че както дойде ред на Хашим Тачи, след 20 години легитимиран, прегръщан от Олбрайт, от кой ли не, като заемаш всякакви ръководни длъжности в Косово, така дойде неговия ред. Ако ще да коства на международната общност няколко години да създаде легитимност на международните правосъдни институции, така ще дойде реда и тук. На кого както, обаче? На който си е заработил за тази работа. И те ще сложат сметката на масата. Не може да се... На този етап само германците са така благодетелни към него. Но доста хора от тези среди чингисарските... Благодетелни към кого? Към Бойко Борисов. Да. Но доста част от средите чингисарските смятат, че без партньорски служби тези снимки в неговата спалня не могат да станат. А не е ли просто от една дама? Не, тя дамата си е дама. Няма прости жени. Мъжете имат две глави. Жените имат една глава и дори когато са руси и не много умни, те имат инстинкт за самосъхранение за разлика от вас. Това може да бъде направено от жена. Може да е много вероятно да е направено от жена. Но тази жена не е толкова тъпа да се подложи на риск да бъде унищожена. Тоест казвате, че това изтичане на снимките от спалнята на Борисов е свързано и с партньорските служби. Разбира се. Човека, който е правил снимките, трябва да е гарантиран, че няма да рискува живота си. Как? Това ми струва много просто. А с две думи, това, че Гешев иска намаляване на доказателствената сила за осъдителните присъди. Сега това е не. И серията от оправдателни дела, да стане, ИВН, Иванче. Да стане ясно. В нашият наказателен процес, по рецепция на всички европейски наказателни процеси, има формулировка, че можете да бъдете осъден, само ако доказателствата сочат по несъмнен и безспорен начин, че вие сте извършител на това, в което ви обвиняват. Е, той какво иска да бъде променено? Това, в което той иска да бъде променено, той не казва, че това трябва да бъде махнато, защото би изглеждало на хората много грубо. Той казва, българският съд, ако иска една единица доказателства, европейските съдилища искат доказателства 0,1. Той просто не е разбрал какви присъди чете, защото аз не го знам какви езици знае, освен трънски. Той е показател за начина му на мислене. Значи това са много объркани хора, които... А с този каскет напомнят събитията след Октомврийската революция или събитията след 9 септември. Той флиртува с най-бедните хора, обяснява им, че богатите са ги ограбили и че той ще въздаде справедливост. Че това е типично, но поведение на човек, който смята да има политическа кариера. Него не го интересуват тия дела, които се образуват и техния край. Специализираната прокуратура изцяло е сложена в режим да арестува, когото и за каквото и хрумне, като те считат, че задържаните лица трябва да стоят колкото се може по-дълго. И това, че не излезли делата, ми не излезе. Той съда, нали, няма не знае, не може. На сила и така. Ами съда, той не разбира съда и не разбира великата и гениална работа, която е свършила, която са свършили каскетите. Това и е с това на линията на спецпрокуратурата. А забелязахте ли тази прословута статия на Вежди Рашидов, която по Ждановски бяха посочени враговете на народа? Желанието на националистите, неправителствените организации по руския тертип да бъдат обявени за чуждестранни агенти. Значи не е само целта, не са цел само богатите. В тази ситуация с коронавируса използвах, за да взема да прочета, да погледна малко годините след Октомврийската революция, малко годините на Втората световна война, след Втората световна война, развитието на нещата в Русия, защото обикновено събитията в Русия отключват събития у нас. И това е било
не само след 9 септември, не само в резултат на разделението след Втората световна война. Почнах да се питам откъде произлиза това да намачкаш способния човек, да го елиминираш. Аз не знам друга страна, освен Русия, така да е гилотинирала най-талантливите си пълководци, дори когато са спечели Втората световна война. Сега, трябва да завършваме. Значи, ние нещо вземаме от тях. Имам чувството, че наистина има една рецепция на нрави, на начин нас, социализма ни беше заимствано там. Сега по същия начин заимстваме пазарната економика, правим я държавна. Като сме сложили ганстерите на върха на държавата и си въобразяваме, че те няма да въведат ганстерски нрави в икономическите отношения, в държавните институции. Вижте абсурда! Значи службите им за сигурност на ганстерите в едната са поръчкови убийци, в другата наркотрафиканти и наркоразпространители. За данс не коментирам вече. Те там ходят сини костюмчета, не знам точно с кого се занимават. Сигурно са просто неглижирани в момента. Ма как си представите, че може да стане по друг начин, ако ганстери управляват държавата? Това, че има, за пореден път казвам, едно удобно отношение на международната общност, не отменя нашия дълг като българи да направим това, което зависи от нас. Какво може да се направи? Този разговор с Божидар Божанов ще могат зрителите да видят в интернет платформата на Денет и това време ще го дадем на госпожа Дончева. Та какво могат да направят? Значи, първо, този път трябва да се стегнат сериозни протести, въпреки коронавируса, и разхождащите се по паветата от 2013 и 2014 година, които си въобразяваха, че може без ръководство, без фокус, без ешелониране на исканията, без постигане, стъпка по стъпка на все повече и повече, може да стане. Тези хора не могат да бъдат отместени от властта с разходки по ларгото. Тук става дума наистина за сблъсък и ние трябва да се подготвим за това.